Здравейте, страхотни хора! В момента снимаме нашата база към мината, откакто са махнали гаражите. Как заприлича! И сме направили някои нови апдейти. Хора, честно ви кажа, не знам как да ви го покажа, защото е твърде много хубави работи. И тук ще откриха това. Тук са бомби и преминаваме към тронове. И помните ли това място? Помните ли бе? Виж Димитър кой да правя. Имам сега. Вижте. Моя парзалка на Димитър тук е. Не помните ли това място? Не помните ли? Да слезна ли? Тук всичко. Тук виж как сме разкопали. Кой е паднал, чай го дигна хора. Не помните ли там сейфа? Тази година го са направи. Не помните ли това място? Помните ли го изобщо? Помните ли камъните сме ровили тук? Не помните ли тук? На Ники балкона. Моето тук стъпава. Не помните ли? Предишния ми балкон. Не помните ли? Не помните ли предишния балкон на Димитър? Димитър Криско Руйнов град се казваш. Не помните ли бе хора? Как не помните бе брат? Хора, вижте тук има баят доста изкопани работи. Тук има баят грейчи. И от това как не му познайте бе брат? Хора, майко, ви често сте забравили. Добре съм аз да ви я припомня, брат. Той Димитър чи на село. И съм самичък тук навън. Сега преди малко го видях. Точно преди да снимам, той тръгна. Хора. Айко. Пръстът ми. Не знам хора, честно.